Браво! Вивка, ела да видиш камерата. Камера! Браво, маме! Ето да, мама прави клипче. Води се. Мамата. И тата. На тати ли ще го дадеш? Добре, дай го на тати. Добре, сега тати прави филмче. Обаче тати го прави наобратно, защото така му подаде фотоапарата. Юлинка, не там, мама, ела при мен. Ела при мен. Ела да... Тати ли искаш? Виж, мама, какво ще ти покажа? Я виж, мама, какво има? Една филибичка. Филибичка и виж сега с магнита като мине. Виж так. Виж как от разстояние се лепва за магнита. Един свой судорен. Ето виж. Маминка, там е студено, седни на оранжевата възглавница. На оранжевата възглавница, мама. Така. Точно така става. Ето виж. Кой е подскачка? Кой е подскачка? Я кажи на тати, ти на колко си годинки? Една, точно така. Браво, маминка. Я се усмихни на тати. А, чакай се да усмихне. Какво кому?